Конституционният съд ще разгледа искането за обявяване за противоконституционен избора на Десислава Атанасова и Борислав Белазелков като конституционни съдии. Те влязоха в съда от квотата на Народното събрание и бяха избрани през януари от 49-я парламент. Искането беше внесено от президента и опозицията с мотива, че е противоконституционно да изпълнят пълен 9-годишен мандат. Основанието е, че предшествениците им са останали 2 години след изтичане на мандатите им. Заради парламентарната криза, Народното събрание не успяваше да избере конституционни съдии. Казусът може да се отрази и на произнасянето на Конституционния съд за промените в Конституцията.